Ами ето с този медал започваме разговора. Семен Новиков е в студиото. Добро утро и добре дошъл. Честито и поздравление от целия екип и на Нова телевизия и на предаването. Всички се радвах изключително много за успеха. Твоя успех, успехи на България. Добре дошъл. Добро утро. Благодаря, че поканяхте. Каза ми преди разговора, по-добре да стои там, защото много тежи. Пошегува ли се с това, че буквално ли тежи много или ти тежи по други причини? Имам предвид усилията, които винаги стоят зад всеки един успех, особено да си олимпийски шампион. Двете причини. Наистина тежи и по други, защото моят път към тази златна медал беше много дълъг. Много дълъг? Да. Ами хайде да поговорим за пътя. Всички виждат финалния резултат. Всички виждат стълбичката, медала, химна, като се изпълнява. Кой те запали по спорта? Кога за първи път влезе в спортна зала? И кога беше това? Помниш ли? Да, разбира се, помня. Първ път влязах, когато бях дете на 6 години. Поканил мен мой първи треньор, Олег Жминко. Той беше съсед и приятел на майка моя, на моята майка и баща. Това става в Харков. Ти си роден в Харков. Да, да. От началото не много харесвах борба. Тренирах една седмица, след това отказвах се. Но след 6 месеца пак се връщах. Кога разбра, че обичаш борбата, че ще бъдеш добър в това и се усещаш силен и със самочувствие? Някъде на 15-16 години почвах да разбирам, че влюбен в този спорт. До този възраст аз просто тренирах, имах там приятели на тренировката, защото наистина спортна зала там, това най-хубавото място, където можеш да намериш своите приятели. Това ли е твоята майка? Не виждам добре на снимката. Да, да. Разкажи ми за твоите родители. Какво работят те? Нещо със спорта или работят нещо съвсем различно? Не, те нямат нищо общо с спорта. Просто работят в Украина, но нищо интересно. С какво се занимават? В какво производство? Каква е професията? За момента те не работят. Там няма работа. А така, по принцип, моята майка беше бухгалтер, а баща моят беше инженер. Инженер? А майката, какво е думичката? Какво е това на български? На български не знам как. Някой ще на английски буккипер. Ага, буккипер, добре. А с баща ти, съседа те хваща от малък, от 6 годишен и те запалва по борбата. Така е. Разкажи ми за приятелите ти там, за живота ти там. Защото изведнъж идваш абсолютно сам 2021 година в България. Предполагам, това е било стрес. Ну, как, не мога да кажа, че това било стрес, но, знаете, нелесно, когато ти си отиваш в нова държава, не знаеш език, нямаш там приятели, семейство. Бях слаб и контузен, като дойдох в България. Видях, че сте го споделял това. Да, припомни защо и как стана това. Аз дошъл контузен насам и исках да кажа благодарение на хората, без който нямаше да съм тука. Това на господин Даниел Ганчев и Гриша Ганчев. Защо съм дошъл контузен? Защото готвих се още когато се борих за Украина на световно и 9 дена преди световно извадих рамото. И скъсах връзки. Изоставен ли се озовава един човек в такава ситуация, с такава травма? Изоставен сам да се оправя или имаше подкрепа? Не, аз имах подкрепа от господин Гриша Ганчев и Даниел Ганчев. И но от тях? Да, и винаги съм благодарен. Разбира се, от своето семейство
имах подкрепа от своите приятели. И този моят реабилитолог също беше много добър. Той сам беше борец. Брата и сестри имаш ли? Братя и сестри нямам. Да. Твоите родители мислили ли са да дойдат тук? Мислили ли са да заживеят в България, не? Ние често говорим с тях, но за момента още те са не готови. Разбрахме се да не обсъждаме политика, но така или иначе Украина е във война. Това е твоята родина. Даже видях, казал си, надявам се българите да обичат руснаците, надявам се да заобичат и украинците. Имал ли си проблем с... усещал ли си лошо отношение в този период, в който е настроено много остро обществото и разделено тук? Към себе си? Да. Аз сега не мога да припомня точно. По принцип, колкото разбирам тук, не много харесват чужденци. Усещал си го на моменти. Сега усети... За момента не усещам. Да. Как преминава един ден на спортист като теб? Един ден. Но когато се готвя за състезание, да, или... Да. Или пък след, или сега, например. Сега почивка ли? За момента, как е. Събуждам се, закусвам, отивам на телевизия. След това мисля, че трябва да потренирам малко, защото не трябва да се отпускам, но отивам в легло и наспивам. Какво закусваш? Обичам яйца, извара, домашния извара. Спазва ли се такъв режим или е по-важна тренировката за деня, преди всичко? Но за момента нямам важни тренировки. За момента тренировки само за здраве. Изглеждаш много спокоен, равен. Развълнува ли се истински от посрещането или от награждаването? Кой беше специалния момент за теб? Тези двата моменти различно особени. Аз просто винаги съм спокоен. Който мен познават, те знаят това. Имаш ли приятели тук? Освен работата, имаш ли компания, имаш ли приятелка? Как живееш в нашата страна вече от 21-а, значи 3-та година, нали така? Да, да. Имам, разбира се, тук приятели. Вече 3 години съм тук. Но по принцип това повече от национален отбор, защото там е моето общуване. На въпрос на приятелка аз не отговарям. Mm-hmm. По принцип. А следваща голяма цел за спорта и за живота също? Ако има и друга различна от медалите. За живота... да имам семейство, а за спорта аз вече говорях, че искам да спечеля световна титла на следващата година. Кой е най-големия конкурент? Сега трудно да кажа, защото някои могат да се отказват, защото миналият олимпийски шампион Жан Беленюк, той вече сложил борцовки на тепих, а по принцип, ну, активен европейски шампион от Сърбия, активни световни шампиони, те са двама, турчин и хунгарец. Повече психика ли или повече тренировки и техника, или има и късмет? При теб как се случиха нещата? Винаги трябва да имаш малко късмет. Mm-hmm. Значи няма как да стане. Видях, споделил се следната мисъл. Стига само да повярваш, че можеш и вече си на половината път до целта. Да, аз този изречение намерих някъде в интернет и наистина вярвам в тези думите. Представяш ли си предварително, че ще бъдеш олимпийски шампион за България?
Визуализираш ли го като картинка аз преди това? Визуализирах това всяк ден и иначе не бях тук с ним. Аз за това дошъл да спечеля златото за България. Защото вярвах, че това наистина е реално. Тук има всички условия да бъдеш олимпийски шампион. Просто искам да кажа това на малки деца. Просто не трябва да се отказват и тогава ще видят как други се отказват. А кажи ми накрая, какво си мечтаеш и си представяш, че ще се случи в Украйна, в твоята родина, страна, за която всеки ден говорим в новините? Аз не мога да представя. Аз мога само да пожелавам да бъде мир и спокойно там. А какво там ще бъде трудно да представя. Много благодаря. Още успехи пожелаваме на Семен Новиков, шампиона, който развълнува България. Страхотно постижение. Ето го и медала. Отново имаме възможност да го покажем. За тази скромност много усилия и упоритост се крият, сигурен съм. Още веднъж поздравление за големия успех. Тази олимпиада беше най-успешна за нашата страна, благодарение на спортисти и хора като теб. Много благодаря. Продължаваме след малко с още теми.